Здравейте, здравейте, приятели, аз съм Георги и днес ще ви представя новото ми клипче за играта Clash Royale. Така първо ще оберем ресурсите, които ни са насъбрали. И сега искам да поговорим за това. Това е една лодка, взета от Boom Beach. На тази лодка има много теории, от която всяка е още по-хубава от предишната. Първата теория е, че тази лодка ще води до изцяло база, в която да си държите ресурсите, като за елексира, за златото и за дарк елексира, като напреднете в танхалите. Това тук вече ще е нещо като бойна база. Тази лодка ще ви отвежда някъде извън океан, отвъд океана. Даже има едно клипче в YouTube. Даже ако натиснете тук, ще ви излезне един линк, за да влезнете в YouTube. Там има едно филмче, където Уизърда, Хограйдера и Барбериана се питат какво ли има от другата страна на океана. И тогава те си мислят. Хограйдера мисли, че ако го хвърля, джанта ще стигне. Уизърда мисли, че чрез мортъра ще стигне. А пък Барбериана направо тише към водата. Тъга тук влиза във водата. И ще пусна една битка. Ще пусна примерно ето си, но първо искам да му видя профил. Добре, този ще да се апгрейдва танха от 7. Сега ще пусна един атак. Една моя защита, където ме атакуват. Докато още поговорим. Затова напишете вашето мнение в коментарите за какво според вас ще бъде предназначението на базата. Виждам, че тук в реплейте я няма. Според мен базата ще води да се направите или нова база, или нови мисии за синглплеер. Това ще е според мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така можете да го харесате, да оставите по един лайк и да се абонирате за моят канал, за да ме виждате всеки ден. Благодаря пак, ще се видим в следващия клип. Чао!